Здравейте, драги приятели! Аз съм Юлиан Маринов и... Да. Uh, доста хора започват да видеята да си в YouTube с uh, ден или кой си от изолацията. Нямам представа кой е ден от изолацията е. Uh, бях доста заед тези дни и продължавам да бъда заед с работа. И за нас в момента има доста работа. Uh, но също така отделих доста време да помисля върху това как... Какво Мога да направя, за да бъда възможно най-полезен на всички вас. Имам някаква мания с това нещо. Имам някаква мания с това да бъда полезен и с това да, да записвам видеа, които да се стремя да помагат на хората. А, не знам, просто е като мания. Постоянно имам нужда да го да го правя. Съответно, си мислех. Направих си в главата списък с идеи за видеа, с които бих могъл да помогна не само на вас, които в момента следвате този канал, а и на много други хора, които а, заради дава, създавата ситуация с вируса а, ще имат нужда от определени познания. И се структурирах малко мислите, стигна до някакви изводи и идеи и така нататък. А, но в днешното видео исках да ви разкажа как а, предишната економическа криза ми повлия на мен лично и да измъкна възможно най-много информация от това и как как това ми е помогнало за да мога сега да се чувствам подготвен. Ситуацията беше коренно различна. Тогава работих като касиер в супермаркет. Живеех в Испания в един северен град в Испания и работих като касиер в супермаркет нещо което а, на мен изключително много ми харесваше, тъй като съм много комуникативен и а, беше ми приятно, наистина се забавлявах докато върши тази работа и си казвах, нали тогава беше голяма криза, а, хората говореха за това, по новините говореха за това, но аз го отричах. Някак си казвах, каква криза, всичко си е както си е било, няма никаква разлика. Докато не дойде един, ден, в който мен ме съкратиха заедно с един клуб други колеги, а, и изведнъж спомням се дори момента, в който седях в колата преди да се тръгна към вкъщи и, и имах две коренно противоположни чувства. Едното беше чувство на страх, защото бях изпаднал в ситуация на изключителна финансова нестабилност, тъй като единствените приходи, които имах, бяха от заплатата ми. В този супермаркет. Обаче, от друга страна, а, бях много мотивиран, защото от много време мислих, че аз трябва един ден да напусна тази работа и трябва да правя нещо за себе си. В смисъл нещо за себе си. Това е много относително. Имам предвид някакъв собствен бизнес а, да започна. Нямах много ясна идея, но от много време си го мислих. Uh, да, с времето ми се изясняваше темата с фотографията и така нататък. Но когато това се случи, когато седях в колата и, и, и размислях върху всичко, което се случваше, си казах, вау, момента дойде. М аз трябва да направя нещо. Сега е момента, в който аз трябва да направя нещо, защото uh, работа няма как да намеря. Uh, пари няма откъде да изкарам. Така че нямам какво да губя. Единствено мога да спечеля. Ако опитам да направя нещо, и това го разказвам в такива детайли, защото е възможно хора измежду вас, които следят този канал, да го следят просто защото поради някаква причина им е интересно, но те нямат собствен бизнес, те работят на договор някъде и се притесняват в момента дали няма да ги уволнят или пък може би вече са ги съкратили, съкратят е прав правилният термин, или може би вече са ги съкратили, Uh, Чух наскоро по новините, че. Да, отскоро гледаме новини. Uh, от време на време. Че има супер много вече съкратени хора. И искам да ви разкажа тази история, за да мога максимално да, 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 да ви дам някаква стоеност. В този момент аз, аз се страхувах и се чувствах супер несигурен. Обаче осъзнавах, че нямам какво получи да получа, Както и многото хора, които в момента са съкратени от работа uh, или ще бъдат и все още не го знаят а, те няма да има какво да губят. Най-доброто нещо, което могат да направят е да опитат да направят каквото и да било, за да създадат някакъв бизнес. Да, точно по време на криза. Определено това е най добрият момент. Но какво друго се случи? Стоях и си мисли, как да разкажа тази история, възможно най-пълно и, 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 и поучително, така че иска да изкарам най-важните най, -важните, най -важните факти но в този момент, в който аз бях съкратен, първо, да, има го това чувство на страх, обаче в първите дни, след като бях вече безработен, аз просто се осушвах. Просто се осушвах на къде, на къде духа вятъра, както казват. И забелязах нещо много интересно. Хората, които масово се оплакваха от кризата, от политиците, от какво ли още не, те имаха няколко много общи помежду си навици. А, като, например, да гледат телевизия постоянно, по цял ден, лежейки на дивана, а, да говорят за политика, да спорят за политика а, и такива неща. Но не и да се замислят, окей, нямам работа, какво мога да направя, за да имам работа. Да, на всеки му хрумна е да си продаде документи за социални помощи и всякакви такива, но Някакси не намерих много познати, които да си кажат какво да правя сега, трябва да измисля нещо. Нямаше такива. Аз бях измежду малкото, които реагираха по този начин и затова и цялото ми семейство гледаха на мен като на някой, който се губи времето, защото защо не си търси работа? Как да се търси работа, като няма работа, като хората ги съкръщават и сега пък ще вземат мене на работа. Как ще стане този номер? И видях това нещо. Хората лежаха на диваните си, гледаха телевизия по цял ден, слушаха новините, гледаха филми и, и се оплакваха от политиците. И тогава аз си казах, без дивани, без телевизия, без радио и без вестници. Не искам да знам нищо, което не ми е пряко необходимо, за да постигна целите си. Какви бяха целите ми тогава? Да стана добър фотограф. И да предлагам услугите си на двойки, за да им снимам сварбите. Това беше преди около 12, 12 години, може би. Там някъде. Там някъде. 12-13 години. Там някъде. И това, което се случваше, е, че в момента, в който аз се изолирах от цялата тази а, жужаща информация, от която идваше от всякъде аз се фокусирах изцяло върху информация, която ме обогатява, за да постигна тези цели, за да науча как конкретно, говоряки за фотография, как да снимам, как да продавам услугите си, как да си направя уебсайт, как да намирам правилните клиенти, как да различавам клиентите, как да оформя цените си. Всичко това е информация, която аз нямаше как да си измисля просто така, аз трябваше да я науча от някъде и започнах да уча от интернет. По същия начин, по който ти гледаш това видео и аз се стремя да ти дам някакво качествено съдържание, което да ти помогне, по същия начин аз намерих хора, които главно в Съединените щати правиха точно това. Стараеха се да дадат качествена информация в YouTube, с която да помогнат на конкретно фотографи и като цяло бизнеси да стартират. Вау! И това е нещо, което ме ми помогна. Обаче тази изолация, а, не само информационна изолация, а и аз тогава а, нарочно се изолирах от много приятели, защото си дадох сметка, че а, нямам време за губене. А излизането с приятели на побира или каквото и да е, това беше ценно време за мен тогава. И, и в момента е. В смисъл, много е странно аз да отделя 2-3 часа да пия бира с някой. Това може би се случва веднъж Два пъти, сега няма да повярвате, обаче веднъж два пъти на годината сигурно, а, освен когато имаме гости. Наистина не излизам, защото времето ми е много ценно и от тогава го научих, тогава вижда как другите си губеха времето, а аз печелих постоянно знания. Знания, които веднъж когато ги спечеля, това не са пари, които да загубят стоиността си. Тези знания ми вършиха работа тогава и продължават да ми вършат работа сега. В момента, в днешния ден, просто аз съм трупал все повече, повече и повече. Инфлация, препознанията няма. Така че, това е което, а... това е, което аз започнах да правя. Идентифицирах проблемите, изолирах се от всичко, което не ме бута напред към посоката, в която аз искам да се развивам. И започнах да филтрирам всичко и всички. Някои се обидиха, естествено. А... Но... Това постоянство, което аз дадох от себе си, беше изключително ценно, защото в момента, ако ти се чудиш дали да стартираш бизнес и в следващите видеа ще бъда изцяло насочен към хората, които имат малък бизнес или които се чудят дали да имат малък бизнес, изцяло ще ги насочен там. Искам максимално да предам всичко, което знам, всичко, което мога глобално, общо казано, да ви помогна с това. Но следващата точка е постоянството. Значи аз бях много постоянен, тъй като игнорирах и изолирах всички разсейвания. Не излизах, бях изцяло фокусиран. Излизах, виждах се само с хора, които се стремяха към същото, към което се стремях и аз. Изолирах всички други. М -м, може да е егоистично, може да, е да звучи грубо, но когато аз направих това нещо, живота ми се промени. В момента, в който аз всички тези токсични хора или хора, които са негативно настроени, не вярват, песимисти са, казват ми, че се губе времето, а, а, в същото време те цялото им време отива в видеоигри, гледане на футбол и обсъждане на политика. blowing. Защо? Как, как, ще ми кажеш, че аз си губя времето с това, което правя? Разбираш ли? А, това промени много нещата. И тогава Просто беше постоянство, постоянство, постоянство и докато аз учих, забележете как аз учих се как да развивам бизнес и всяко едно нещо, което научавах на теория, го прилагах на практика, разбирах какви са а, разликите между тези хора от Съединените щати, които тогава бяха толкова отворен, все още YouTube не е толкова отворен, колкото в щатите в други държави, но тогава те казваха всичко както си е и това е което аз се опитам да направя на български, нали? те казваха всичко както си е и аз го прилагах на практика и виждах някои неща заради разликата в културата не работиха. Обаче аз тъй като прилагах на практика тези неща, не просто да ги превеждам, преповтарям както много хора между другото в България правят, а, аз ги адаптирах, разбирах как работят и тогава правих видеа аз, започнах аз да правя видеа и паралелно с фотографския си бизнес, аз стартирах и YouTube канал, който в последствие се превърна в бизнес и заради тези два бизнеса всъщност аз се преместих да живея в Барселона, защото там осъществих много по-големи бизнес контакти, имаше много повече а, дистрибутори на техника, с които работихме, свързано с реклама, с маркетинг. От там дойде и цялата тема с маркетинга, която аз започнах, когато живеех в Барселона, и това беше едно постоянно, постоянно развитие, благодарение на. А, не че аз съм много, как да кажа, интелигентен. В училище аз бях буквално двойка джи. Аз не знам, ако не беше заради това, че учителите ме пускаха да мина, аз нямаше да изклася буквално. Обаче, тази си, това си непостоянство и, и, и липса на хъс да уча, беше превъзмогнато, когато аз си дадох сметка, че всичко зависи от мен. Значи, не мога да хвърля отговорността на политиците, нито на коронавируса, нито на, на... на каквото щеш. Аз съм отговорен и ще съм отговорен за всичко, което ще стане. В този момент аз станах постоянен човек. Не можех да се позная. Просто всеки ден работих здраво, много здраво и постигнах успехи, постигнах успехи, които по-късно трансформирах в други други бизнеси, а, инвестирах по различни начини и в крайна сметка сега идва същия момент. Колелото се завърта. А, аз стигнах до света на маркетинга и комуникацията, използвайки всичко това, което в миналото правих като фотография. Все още правя, се занимавам с фотография, с видео, а, с а, говорене пред камера. Всичко това го използвам днес, за да бъда добър. В не само това, а и в маркетинга, в стратегиите, в комуникацията. Но, идва пак нова криза. И, не знам дали знаете, не знам колко сте наясно, защото е едно нещо да гледате новините, където ви казват информация, която искате да знаете, но криват друга, която не искате да знаете. Но, тази криза, която идва, според хора, които анализират пазара и които са на много високо ниво, не ви говоря за ютубери, говоря ви за Наистина инвеститори и, и, и менеджери на, на, на огромни суми пари казват, че тази, тази криза ще бъде много по-силна от предишната. Така че трябва всеки да се замисли какво може да прави, как да го направи, как да го структурира, за да започне един цикъл, един нов цикъл. На съживяване на бизнеса. И този нов цикъл не започва, когато свърши кризата. Започва, когато започва кризата. Защо? Защото докато по време на кризата много бизнеси ще се откажат и ще се открие свободно място в техния бранш, тогава ти с твоите иновативни идеи можеш да навлезеш. Когато аз ви казвам, че а... Се развивах като фотограф още от началото. Моите начини на работа бяха изключително инновативни, защото никой не работеше така тогава на това място. Съответно, автоматично аз отворих съвсем нови възможности, нови пазари а, за себе си и за всички, които разбирахме тази нова вълна. Но а, това се случи благодарение на факта, че първо имаше желание за иновация от страна на младите хора и второ, много се отказаха. От всякакъв бизнес, много се отказаха. То не винаги е въпрос на желание, понякога е въпрос и на финанси а, и на възможности, но можеш да радеш малко повече от себе си и да се постараеш пред теб да не се случи това и да използваш кризата не като да не я приемаш като се едно си паднал в някакъв гроб и отгоре ти хвърлят пръст всеки ден все повече и повече, за да те затрупат и за да погине бизнесът ти, а да го виждаш като катапулт, защото всички от тези, кои, които ти виждаш като конкуренти, са много уязвими в момента. И ако ти имаш само една малко по-инновативна идея, вероятността да изпъкнеш е огромна. Защото хората ще продължават да ядат, ще продължават да гледат филми. Ще продължават да се забавляват, след като премине този период на изолация, ще продължават да излизат, ще продължават да се женят. А, нали, има, има хляб за всички. Въпрос е, кой ще се откаже и кой ще си каже, защо да не пробвам аз сега. И това е, това е едно от нещата, които които на мен ми се въртят из главата, защото искам да се фокусирам точно в това. Искам в следващите видеа, а, направил съм си списък с видеа, с които да мога да ви дам малко повече информация или личен опит, който евентуално да ви помогне, но не само това, подготвям и други материали, които да могат на малко по-високо ниво да помогнат на стартиращи бизнеси. А, не, че сега ми е хрумно, не че сега го, ä, съм го започнал. От известно време подготвям определени материали, а, но сега ми се променя погледа и просто неща ги направя по-различен начин и по-бързо, защото е необходимо. Искам да направя образователни видеа за хората, които се занимават с онлайн образование или искат да се занимават с онлайн образование, с курсове. С, които са учители и в момента преподават на, на деца, които а, разбират перфектно как работят технологиите, но тези учители нямат представа и правят само това, което им е дадено отгоре, което а, от правителството е казано, че могат да правят и да използват, за да си преподават а, материала. Има много неща, които аз мога и ще а, дам допълнително с цел по този начин да помогна. Нямам финансовата възможност по други начини да помагам, а, по финансови начини, но мога да, да помагам с знанията си и с създаването на качествено съдържание. Така че ако си нов, абонирай се за канала. Ако не си, а, искам наистина да те мотивирам да напишеш в коментарите каква ти е ситуацията, какви са ти страховете, какво те мъчи, какви опции виждаш, какви опции не виждаш, а, за да можеш да ми помогнеш аз да се ориентирам допълнително в още посоки, освен тези, които аз съм измислил. А, и все повече и повече ще импровизирам, както това видео, това е доста импровизирано видео. На село сме, социална изолация, останете си вкъщи, а, стойте си вкъщи. А, хора, наистина, приемете това много сериозно, защото никой не иска да губи родителите си или бабите и дядовците си. Няма да повтарям всички тези неща, които се повтарят навсякъде. Мисля, че ги знаете. Просто исках да изразя, че аз също съм за поемането на отговорности и това, че всеки човек е отговорен за това, как ще се развият нещата с този вирус. Така че, пожелавам ви да сте здрави. Ще се постарая много скоро да апдейтвам да и да успея максимално да структурирам хем работата на фирмата, хем пък а, това, което искам да направя онлайн, за да мога да помогна на възможно най-много бизнеси. А, и ако някой иска също да помага по някакъв начин на други бизнеси и да се съози с мен, а, също да ми го каже. Имам някакви идеи, които мисля, че могат да помогнат а, за това да работим в екип и да можем да помагаме на други. А, така че, моля ви, бъдете активни в коментарите, защото това е най-директният начин, по който аз мога да разбера кой от другата страна, какво му се върти в главата и така нататък. Съвсем скоро продължаваме. До нови срещи. Чао!